Ние сме спасени чрез вяра, по-благодатно, по-благодат, по -благодат, чрез вяра. И Библията говори за това, че има закон на вярата, има съвършения закон на свободата, нали, имаме такива закони, които Бог е дал, но в същото време откриваме някои други, да не кажа закони, но закономерности в духовния свят. Както в физическия свят има закономерности, примерно човек ако е на високо, на 10 етаж, и ако скочи оттам, колкото и пъти да скочи, се ще падне надолу, няма да отиде нагоре, нали така? Тоест има си някои закони в естествения свят и ние вече сме свикнали с тях. Като си на високо, внимаваш да не отидеш на ръба, защото има опасност да слезнеш надолу. Е, разбира се, и в духовния свят има такива закони. Има такъв закон, например, който е... Как да го наречеме този закон? Закона на смирението или закона на възвишаването. Какво казва Господ Исус? Който смирява себе си, него Бог ще възвиши. Значи, който смирява себе си, ще бъде възвишен. Не когато Бог смирява. Е, трябва да правим разликата. Господ не казва, молете се за смирение. Той казва, смирявайте себе си. Кой? Аз? Какво да правя да смирявам? Кого? Себе си, не тебе. Че моята работа е да смирявам себе си. И закона е такъв който себе си смирява, него Бог ще възвиши. Ето ви един духовен закон, обаче който не се разбира. Ние виждаме в днешно време дори християни, дори служители, които се опитват да се възвишават, да се въздигат, не разбирайки, че това ще ги доведе до падане, защото колкото повече се издигаш нагоре, толкова повече падаш надолу. И в духовния свят е така, който себе си въздига, него, какво казва Библията? Който въздига, възвишава себе си, ще бъде унизен. Ще бъде унизен. На български, нали в Библиите пише, ще бъде смирен, но не е правилно. Който възвишава себе си, няма да бъде смирен. Ще бъде унизен е думата, защото аз се гледам и на други езици. А никой не иска да бъде унизен. Тоест пътя нагоре е път надолу и пътя надолу е път нагоре. И е много просто. Ако искаш да бъдеш въздиган, ако искаш да си нависоко в духовния свят, а естествено ще стане и в физическия, защото първо нещата стават в духовния, после стават в физическия. Първо се сее, после се жъне. Сееш в духовния, жънеш в физическия свят. Така че, ако искаш въздигане, какво трябва да правиш? Да се смиряваш. И тебе Бог ще те възвиси. Когато започнах служението в квартал факултета в Ромската махала, не искам да ви обяснявам какви неща съм видял. Аз дори не съм казал и на, и на хората където съм ги видял нещата, за да не ги засрамвам, нали? Но за тези 9-10 години, които съм бил в квартала, съм видял неща, които повечето от вас не са видели. И а, като отивах към квартала да служа, защото напуснах банката, и отивам да служа към квартала, и вали дъжд сняг. И минавам сега там от към Овче Купел, нали, с автобуса, от към Овче Купел, като отивах към дома на Ешарка, нямаше тия сгради, които ги има в момента, беше кал, кал, кал до тук. И аз вървя и си казвам, Боже Господи, къде дойдох? Какво става? Нали всички се чудят и родителите ни се чудят. Как може да напуснеш банката? International Department of Balkan Bank. Как можеш да напуснеш и да отидеш в ромската махала? Ама не си пратен от мисионерска организация, не си пратен от някой, който да ти плаща, нали? Ема нищо. Обаче отивам и имах една мисъл в главата си. Който смирява себе си, ще бъде възвишен. Това беше словото, което го вярвах. Това слово го вярвах. Не знаех как ще стане. Не виждах как ще стане. Просто знаех, че словото на Бога е по-верно, отколкото моят разум. Ако мога да се облегна на словото повече, отколкото на разума си, ще успея. Притчи 3 глава казва какво? Оповавай на Господа от цялото си сърце. И не се облягай на своя си разум. Словото като казва нещо по-право, отколкото това, което си мисля. Моята логика може да е железна, но Господ е по-прав. Така че който смирява себе си, ще бъде възвишен. Като служители. Ако се бутаме, кой да вземе позиция? Кой да вземе пост? Какво се получава? Въздигаш себе си. Какъв е резултата? Няма да има прогрес. Ще има регрес. Защото това е духовен закон. Както като пуснеш тук книгата, колко от вас знае, че ще падне на земята? Няма начин. Освен ако не стане чудо, нали? Но тук той вече е друг въпрос. Друг закон на чудесата. Ние сега говорим за този закон. На смирението. Просто това е духовен закон, който Бог е поставил. Ние не може да очакваме, че ще го нарушим и ще има друг резултат колкото пъти се възгордяваш, толкова пъти ще паднеш. А, няма значение, може да си сложа тук табелка, да пише тук апостол, ако ще и генерален апостол да пише. Колкото повече титли пише тук, толкова по-назле отивам. Защото Исус каза, пророците, както и лъжливите пророци, не се познават по табелките, не като на пазара и табелката Круши 350, а се познават по какво? По плодовете. Вкусваш плода и разбираш какво е служението. Даже ще ви кажа, че дори невярващите хора, които нямат духовно разпознаване, с един прост поглед, като погледнат, могат да преценят едно служение, дали е истинско или фалшиво. Ние понякога ги подсеняваме. И на някои места те не отиват на служение. Казваме, то е последно време, затова те не идват, защото е последно време и са отстъпили от вярата. Да, ама пък при други, точно защото е последно време, става голяма жътва. Как така последното време за едни е отлив, за другите е прилив? Бог е поставил духовни закони и не можеш да ги промениш. Много интересно, един Божий служител беше казал, ти не можеш да промениш посоката на вятъра, нито посоката на вълните. Просто можеш да използваш силата на вълната и силата на вятъра. И това са правили хората – с платноходните кораби, когато са пътували от тук до Америка? Използвали са силата на вятъра? Или ще използваш силата на вятъра, или силата на вятъра ще те разруши. Или ще се предадеш на вятъра на Святия Дух, или ще бъдеш разрушен. От теб зависи как ще използваш. Онова, което Бог е създал и което Той е направил. Той, дори Исус го казва, ако те гонят в един град, какво казва? Вятъра духа срещу тебе. Какво правиш? Отиваш в другия. Кой го казва? Jesus Christ. ако стоиш тук, какво ще стане? Вятъра ще продължи да духа. И може да те издуха, и можеш да паднеш. Значи Господ, виждате какво каза, използвай силата на вълната. Това, между другото, е ключът в служението. Ключът, който аз използвам в служението. Ето ви тук е един секрет. Какво правя в служението? Чакам какво? Онези, които чакат вятъра. Господа ще подновяват силата си. Това чакат Божия вятър. Ще подновяват силата си. Няма да е тяхната сила. Вятър ще ги бута. Ще се издигат с криле като орли. Кой ги издига? Вятъра. Ще тичат и няма да се уморят. Защо? Защото кой ги бута? Вятъра. Ще ходят и няма да отпаднат не със своя сила, а със силата на вятъра. Знаете, че вятър е образ на Святия Дух. Или с мускули трябва, или с силата на вятъра да се движим. И по време на служение, какво правим? Чакаме вятъра да духа. Какво правим с хвалението? Ние хвалим Господа, но ние подготвяме атмосферата. Какво подготвяме атмосферата? Господ гледа отгоре, гледа, гледа. Вика, благоприятна жертва на хвала. Харесва ми ще сляза да видя какво става. Сърцата се отварят. Плачат пред Господа, покаиват се. Господ казва, аха, атмосфера на поклонение, сърцата са отворени, ще дойде, ще започва да се движи, започва да се движи, докосва този, докосва другия, докосва третия. И хората се нареждат на опашка. Първо за мене, положи ми ръка, за моето дете първо, обаче друг е докоснат. Какво правиме? Оставяме ги. Ти ме пренебрегваш. Обаче отиваш и докосваш този, когато Господ докосва. Този, който вече е подготвен. В който Бог работи. Какво използваш? Вятъра. Не, не избираш между хората, а следваш вятъра. Следваш духа. Това е християнски живот. Онези, които са водени от духа, от вятъра, те са Божии синове. Какво каза Исус? Вятъра духа, където си ще. Думата вятър и дух е най-съща. Вятъра духа, където си ще. За какво говори Той? Той говори за духа. Вятъра духа, където си ще. И ти чуваш шума, ама не знаеш откъде идва. Не знаеш къде отива. Така е със всеки, който е роден от духа. Т.е. този, който е роден от духа, той е също вятър, като вятъра. Духовен човек. И как е воден? Не от своя си разум, а оплувавай на вятъра от цялото си сърце. И не се облягай на мозъчната кутия. Защото тя е ограничена. И ето виждате този принцип, който Господ дава смирение. Всеки, който смирява себе си, ще бъде възвишен. И кои получават изцеление? Кои получават изцеление? Защо едни получават, други не? Ами не знам, защото вятъра е духнал там. Мога ли да го знам откъде е тръгнал, къде отива и защо отива? Той знае кой колко вяра има, той знае кой колко се изповядал и е изповядал и се е покаял. Той знае кой колко си отворил сърцето и понякога неочаквани хора получават други, които очакваш да получат, не получават. Обаче това са неща, които са невидими, те си зависят от тези духовни закони, които Бог е сложил. И виждате също с величието, да го наречем така. Който иска да бъде голям или велик между вас, казва Исус, няма да бъде като в този свят. Борба за позиции, а трябва да стане слуга на всичките. Роб, слуга на всичките. Станеш ли слуга? И аз започвам да се чуя, как така ще стане слуга? Пак Бог ще те въздигне. Но това работи, тия закони, между другото, работят и за невярващите. Има невярващи хора, които изпълняват, използват по-добре тия закони от вярващи. И получават резултати. В, на тази земя губят вечния живот. Няма да отидат при Господа, няма да имат вечен живот. Но успяват някой да ги приложат тук. Ето, например, който иска да бъде голям, да бъде слуга. А, чувал съм, аз никога не съм ходил в Турция, но хората казват, като отидеш да пазаруваш там, влизаш вътре, кафенце ти предлагат, добра цена ти предлагат, комшо, ще ти дадат стока на вересия, ли се казва. И се прибираш, и си правиш бизнеса, няма начумерени физиономии, няма повтене, няма такива неща. И какво? Върви бизнеса, хората отиват там. Хората сега отиват да се лекуват къде? Турция. Защо? Може да е по-скъпо, обаче и вършат работа. Хората работят като слуги. И бяха разправили за един бизнес в Америка. Някакъв американец хванал бизнеса, Работи, работи, ама работи като президент, не като слуга. Понеже работи като президент, обръща внимание на своите приятели, другите клиенти ги пренебрегва и ресторанта се е изпразнил. Отиват двама братя гърци, купуват бизнеса и правят невероятен бизнес. Защо? Защото те също постъпват като слуги. Който слугува, ще бъде възвишен. Който се прави на президент, ще бъде обрулен. Така, виждате просто колко е естествено това нещо, макар че когато смиряваш себе си, може да се почувстваш пренебрегнат, отхвърлен, засрамен. Обаче имайте вяра в Бога. Защото не е одобрен този, който сам себе си препоръчва, а само онзи, когато Бог препоръчва. И особено, когато говориме за Божието царство, не говорим за този свят, но то въжи в света. Обаче, особено в църквата и Божието царство, трябва да го имаме това нещо в предвид. Винаги Исус казва, като отидеш, като влезеш в църквата, седни най-отзад. Не сядай най-отпред. Това не означава да не сядаме месо отпред. Става въпрос да застанеш, да заемеш, така да си каже, последна позиция, да тръгнеш от началото. Постепенно да растеш, постепенно да се изграждаш. Постепенно да се добие доверието. Ние живеем във време, когато хората са доста горделиви, бунтари, всеки със своето си разбиране, всеки смята, че нали, аз, аз, мене, аз. Обаче законите на Господа си остават същите. Смирение и който иска да бъде голям или който иска да бъде велик, трябва да смирява себе си. Аз ще мина сега към друг закон, който е закона на чудесата, защото така ми е най-приляга да говоря за него. Марк 11 глава. 11 глава на Марк. Ще идем. Нека да видим 14 стих, дали е добре да почнем от него. Исус вижда една смокиня, няма плодове на нея и казва от сега нататък никой да не яде плод от тебе до века. Исус говори на смокиня. Представете ли си, Исус говори на планина, говори на смокиня, Говори на такива неща, на които ние не бихме говорили. Учениците му чуха това. Той ги учи в момент. И 20 я стих, като минаваха сутринта, видяха смокинята изсъхнала от корен. На другия ден, 24 часа по-късно, смокинята е изсъхнала от корен. Петър си спомни и му каза, учителю, виж смокинята, която ти прокле, е изсъхнала. Исус в отговор им каза, имайте вяра в Бога или имайте вярата на Бога. Истина ви казвам, който рече на тази планина, вдигни се и се хвърли в морето и не се осъмни в сърцето си, но повярва, че онова, което каза, се сбъдва, ще му стане и си прибавете там онова, което казва. Защото във вашата Библия най-вероятно го няма. Ето тук каза, каквото и да каже, само че повечето Библии го няма. Така, значи това е, може да кажем, закона на вярата, може да кажем, закона на чудесата. Но вижте, какъв е принципът тук? Ако не се осъмниш сърцето си, а повярваш, значи, липса на съмнение и присъствие на вяра и кажеш дума, ще стане. Сега, вярата работи с дума, нали? да речеш на планината, вдигни се и се премести, да кажеш на смокинята и съхни, да кажеш на рака и съхни, това е вяра, нали? Това е вяра. Аз се, се чудя, нали, понеже вярата и чудесата, дарба вяра и дарба чудеса, много си приличат. Трудно е да направиш разграничение, но горе-долу така, го виждам разграничението. Вярата повече работи с дума. Ако речеш, ако повярваш в сърцето си и изповядаш устата си, ще се спасиш. Ако речеш и повярваш, ако речеш и не се усъмниш, ако повярваш, Йоан 11:40, ако повярваш, ще видиш. Божията слава. Как идват чудесата? Ако повярваш, ще видиш Божията слава. Ето ви нали как работи вярата. Вярата работи с Слово повече. Дарбата чудеса или велики дела. В други места е казано вършене на велики дела или в, в 1 Коринтин 12 глава е казана дарбата динамис. Дарбата динамис, което е дарба сила. Дарбата чудеса е наречена дарба на сили. Защото се проявява силата на Бога. Това да местиш планини. Исус на Виев да каже на слънцето, стой там, стои там 12 часа слънцето, и луната и не се мръдват. Как ще го научно, как бихме го обяснили това нещо? Кое спря да се върти? Земята ли спря да се върти? Слънцето ли? Луната ли? С вяра. Дарбата вършене на чудеса. Но ми прави впечатление, че при тази дарба вършене на чудеса има действие. Много харесваме лисей. Човек, който почти не говори, а действа. Господарю, Острието на брадата падна във водата. Сега какво ще правим? Зел съм го назаем. И Елисей каза, къде падна, бе? Той казва, ето тук. И Елисей си отрязва едно парченце. Дърво, хвърля го там. Дървото потъна, желязото излезна. Айде сега да видим науката, как ще го обясни това. Аз като принцип го виждам така. Дървения кръст понесе нашите грехове, ние сме потънали. И нашето падане, ще... той го взе на кръста, за да може ние да изплуваме, ние да бъдем спасени. Обаче, това не е само преобраз, това е просто истинско, реално събитие. Работят си, се си дърва, пада там желязото, той е хвърля на дравце, желязото изплува, вика, земи си го. Не каза дори и дума. Алеле, господарю, в храната ни има отрова. Дайте малко брашенце тук. Посули с малко брашно, вика, да яще. Господарю, Имаме само две рибки, пет хлебчета, имаме 100 човека тук, при Исус са повече. 20 хиляди. Какво ще правим? Нахраните хората. Ме не стигат. Ама стигнаха. Местоположението на нашия град е добро. Обаче водата е лоша, горчива и поради това земята е безплодна. Той каза, дайте ми едно ново блюдо, сипете сол в него Дадоха му го, отида на извора и сипа вода, султа вътре и каза така, казва Господ вече няма да има безплодие. И си тръгна, водата се промени. Извора оздравя. Казва Библията, че Господ изцели извора и изцели водата. С едно действие, придружено с дума. Това е духовен закон, закона на вярата, закона на чудесата. Нека да мина към друг закон. Закона на употребата. Use it or lose it. Използвай или ще го загубиш. Ето това работи с някои хора. Примерно, колкото повече използват мускулите. Какво става с мускулите? Растат. Който повече си използва лакабеса, главата, толкова по-умен става. Значи това, което използваш, расте, това, което не използваш закърнява. Между другото, това е проблема с космонавтите. Понеже нали, там отиват в безвъздушното пространство някъде не... и те почват да летат или поне така на телевизора изглежда. Дали наистина ход, не знаеме си още, защото вече почна се спори за въпроса с... Днес не могат да идат на Луната, пък отишли преди 60 години на Луната, не знам как са го направили. И, и понеже горе нали, са... не могат да ходят, Костите им не се използват и започват да изтъняват, мускулите да отслабват. И ако са дълго време там, в един момент може да се върнат с тънки кости и с малки мускули. Докато ние всеки ден използваме мускулите. Да отворим библиите си на Матей 25 глава. Исус ни говори в притчи. Защото е както когато човек при тръгването си за чужбина свика своите слуги и им предаде имането си. Имането, това е власт, това са дарби, което Той предава. За какво ги предава? За да се върши работа. Тоест Той ни дава пълномощно. Днес хората в църквата очакват Господа да действа, а Господ очаква те да действат. Защото след като Той ни е дал пълномощно, дал ни е имане, дал ни е власт, значи Той очаква нещо да правиме. На един даде пет таланта, на други два, на трети един, на, на трети един, на друг един. Забележете, че дава на всичките различно. Просто не е комунист Господ, той дава на всеки, както той реши. На всеки според способността му. Значи Господ дава според това, което очаква да направи всеки един от нас. Един може едно, друг, дава, друг може друго. Сега, примерно, аз не съм много силен в администрацията, макар, че не трябва да говоря така, но просто много ми е тежко да се занимавам с такава работа. Просто ми е досадно, тежко, все едно вдигам, вдигам огромни тежести, като трябва нещо да свърша административно. Его, примерно, Исус Христос нито е регистрирал Jesus Christ Evangelistic Association, Даже и гледам, че в, в, в пророците се казва като проклятие. Вика, ще, си, ще купувате с пари водата си. Това като проклятие го каза. Аз викам, че то днеска всичките си купуваме водата с. Не, аз вече не купувам, между другото. Но както и да е, тук поне в България не купувам, в Испания купувам. Всеки има различни способности. Един, едно, друг друго. Господ очаква от всеки различни неща. И между другото, трябва всеки да си стои в своята област. Има хора, които аз, например, аз тия хора ги виждам като герои. За мен това са герои на вярата. Пример от човек да е адвокат. За мен е герой. Аз не мога си представя да върши такава работа. Това е много трудно. В моите очи. Да се ровиш в закони, али Както и да е. На всеки според способностите. И тръгна. Къде тръгна, господаре? Остави ги и тръгна. Къде отиде на небето? Нали така? Веднага този, който. Вижте какво казва. Веднага. Веднага. Имидият ли. Веднага. Този, който получи. Пете таланта отиде и търгува с тях. Изпечели още пет таланта. Правил ли е грешки, правил, обаче тук не се казва за грешките. Но всеки, който прави нещо, прави грешки. Този, който не прави нищо, той не прави грешки. И той е в най-голямата грешка. Така че не трябва да се страхуваме от грешките, трябва да се страхуваме от това да няма грешки. Защото грешките са училище. А ако се получаваме, разбира се. Този също и този, който получи двата, спечели още два. А този, който получи единия, какво се получава? Презира това, което получава. ако си получил нещо от Господа и много голяма част от вярващите презират това, което са получили. Казвате, аз нямам дар. Аз не мога като еди кой си брат да проповядвам. Не мога като еди кой си хвалител да пея. И като че ли само проповядването и пеенето е служение. Не е верно. Има всякакви дарби. И Библията казва, че на всеки се дава проявяването на духа за обща полза. Тоест на всеки се дава дарба за обща полза. Ти трябва да откриеш твоята дарба. Ама как да я открия? Какво можеш да правиш? Ето, какво можеш да правиш? Друго, какво имаш желание да правиш? Защото дарбата идва с желание. Който има дарба да пее, какво има желание да прави? Да пее. Който има дарба да рисува, какво желание има? Да рисува. На времето. Ходехме в една църква, дето пастира се опита да спре жена ми да рисува, каза, че е и до защото рисува и две години жена ми спря да рисува, да не, да не е и до и да ви каже, на мен мисля, беше много тежко, защото всичко идваше върху мен. Това напрежение. Трябваше да излезе някъде. Месо да иде на картината, идва върху пламен. Е викам, давай рисувай. Рисувай на воля. Иначе има напрежение. И каза този, който получи единия талант, оти да разкопава в земята и скри парите на господаря си. И какво направи? Скри таланта. Скри дарбата. Скри парите. Нищо не прави. И ние си казваме, добре, че какво толкова имаме? Не е никакъв проблем. Ама Господ гледа по друг начин. Господ гледа като инвеститор. Той гледа като инвеститор. Той, той, виждате ли какво прави? Господ инвестира там, където ще има плод. Като види някое служение, че има нещо, което се върши, инвестира там. Виждате, примерно, пак ще кажа за Рейнхард Бонке, един човечец. Милиони хора ходеха на неговите евангелизации, стотици хиляди получаваха спасение на евангелизациите. Един човек. Обаче е използван от Бога. Господ инвестира в него, отваря му врати. Защото върши работа. А други се оплакват. Не слушат, не се покоряват, не знам какво си. Колкото и да се оплакваме, няма да променим нещата. А, е, това е много хубаво да ви го кажа. Ако искаш да ти се промени живот. Ако искаш да ти се промени живот. Най-доброто нещо е да промениш себе си. Като промениш себе си, за един път живота ти се промени. Обаче, най-трудното нещо е да промениш другите. Дори жена си не можеш да промениш. А опитай се. Трайт. Не можеш да промениш другия човек. Може да се скарате, може да се сбиете, да се нацупите, да се разделите, но не може да промениш другия. Само Господ може да го промени или човекът като пожелая може да се промени. Но ако аз с Божията благодат промена себе си, живота ми ще се промени. Заради това, че аз съм друг човек. И нещо друго, което научих за вярата, че вярата не прави живота по-лесен, а вярата ти дава сила да преодолееш големи препятствия. Тоест, вярата ти дава сила да преместиш по-големи планини, ти дава сила да прескочиш по-големи ями. И с вяра всичко можеш да направиш. Но вярата. Не е тази, която ти прави живота по-лесен. Затова ние трябва да свикнем, че в този живот има трудности. И трябва да молим Бога за вяра и за сила да можем да преодоляваме и да побеждаваме трудностите. Както тук казва, след дълго време, забележете, ние казваме Исус скоро идва, скоро идва, обаче тук казва дълго време. Значи. Все е скоро, скоро, ама е дълго. За Господа е скоро, за нас е дълго. Защото той каза два-три дена, нали, ще се забава там. Три дена, три хилядолетия. Толкова се бави Господ, три дена. За Господа един ден е колкото хиляда години. Нали така? Колко години има? Два дена са минали до тук. Ние влезохме в третия. Два дена са минали, откакто Исус е замина. За нас е много, обаче за Него Той е извън времето. След дълго време идва господаря на тези слуги и поиска им сметка. И като се приближи този, който беше получил пете таланта, донесе още пет таланта и рече, господаря, ти ми предаде пет таланта, ето спечелих още пет. Господаря му рече, хубаво, добри и верни слуго. В малкото си бил верен. Ето виждате ли, верността в малките неща. Това може да го нарече също и закона на верността. В малкото си бил уверен, над много ще те поставя. Има подобна притча същата, почти в Лука 19 глава. Там каза: владей на 10 града. Ти си представи този човек, който взе 5 таланта, придоби още 5 станаха 10. Не 10 таланта, 10 града ще управлява и ще владее. Влез в радостта на господаря си. Приближи се и този, който беше получил двата таланта и рече господарю, ти ми предаде два таланта, ето спечелих още два таланта. Господаря му рече хубаво, добри и верни слугов, малкото си бил уверен над многото, ще поставя, влез в радостта на господаря си. Тогава се приближи този, който беше получил един талант и рече господарю, аз те знаех. Оп, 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 оп. Ето вижте сега какъв е проблема с този. Той има лошо мнение за господа. И религиозният тип хора, фанатичният тип хора имат лошо мнение за Господа. Те смятат, че Господ е един чичко, който само те дебне да не правиш някоя грешка и ако направиш някаква грешка, идва със стоягата да те накаже. Но Бог не е такъв. Той е щедър, той е добър, той е благ. Но не трябва да се злоупотребява, защото ако човек злоупотреби и стигне до някои крайности, тогава вече Балтият е сериозно. Но, какво казва той? Аз те знаех, че ти си строг човек, Тоест ти си лош човек. Не му го казва лош, ама казва ти си лош. Мислят Бога е за лош. На думи казват Бог е добър, обаче като слушаш, примерно, някой да проповядва или да говориш, кажеш ми той, той Бог лош, бе. Примерно, Господ те наказва с рак да умреш по-рано, защото много те обича. Нали? Затова те наказа. Добре да е това добро ли е? Всеки добър и съвършен дар идва от отца на светлинител, когато няма изменение нито сянка на промяна. Тоест, добър и съвършен дар, не лоши дарове. Рака не е добър дар, аутизма не е добър дар, преждевременната смърт не е добър дар, Мизерията не е добър дар. Всички тия неща не са добър дар. И още много други. Аз не знаех, че си строг или лош човек. Жънеш където не си сял. Хубаво нахалство. Минали, аз ти дадох парите, бе. Казва Господ. Аз ти дадох този талант. Как жена където не съм сял. Аз съм го посял този талант. Обаче, виж какво, женеш където не си сял и събираш където не си пръскал. И като се побоях, какво оплаших се от Бога, и хората казват, страх от Бога добро. Да, ама има здрав страх от Бога, има болна в страх от Бога. Даже има демон, който се нарича страх от Бога. Така че трябва да се внимава за какъв страх от Бога става въпрос. Страхът от Бога, казва Библията, има в себе си силна увереност. Страхът от Бога е началото или главната част на мъдростта. Но това е здрав страх от Бога. Това означава, думата по-точно е страхопочитание. Е, това е думата. Страхопочитание, уважение. Не да се лигавим пред Бога, а да имаме страхопочитание, респект към Него. Ето това вярвам, че иска да ни каже Господ. Обаче той казва, а, оплаших се, отидох и скрих таланта си в земята и сега ето това, което си ми го дал, имаш си го. Добре, замисли се той за какво ти го даде този талант. Ти го държа дълго време, за какво ти го даде? За да търгуваш, за да работиш с него, нали така? За да придобиеш печалба, нали така? Вижте, че Господ търси печалбата, да търси плода. А ти му го връщаш един вид, аз съм честен, чист, чисти са ми ръцете, всичко ми е чисто. Няма нищо, не съм ти го откраднал. Ето, върнах ти го. Обаче, вижте резултата какъв е. Как Господ гледа на това нещо? Той казва, господаря му в отговор, каза, зли и лениви слуго. Значи, зъл и тия хора, които мислят, че Господ е зъл, те са зли. И мързелив. Не му се работи слуга, какво казва тук? Знаем си, че жъна, където не съм сял, събирам, където не съм пръскал. Ти трябваше да внесеш парите ми при банкерите и когато си дойдех, щях да взема своето с лихва. Ту е, тук е направо банково дело, брач. Значи Исус казва, трябваше да ги вложиш парите при банкерите, за да може да има лихва, не да стоят така. Като ти не можеш да правиш нещо, вложи го при някой друг. А има хора, които казват, аз искам да започна, нали? Мое служение, това, онова, обаче просто нещо реално и истинско се направи. А не просто да се прави нещо, за да може, примерно, аз да съм за тамвона. Амвона е средство, не е цел. Служението е средство, а не цел. И служение значи слугуване. Това, което правим е, е да ви помогнем да израснете в някоя област от живота си. А не да си прегърна амвона, защото той е символ на властта, той е символ на моята реализация. Ако не е то амвон, църквата не е средство за да бъда аз нещо. Амвона не е средство за да бъда аз нещо. Това е начин по който Бог може да прокара Неговата воля, Неговото слово, Неговото действие, за да може да нахрани и изгради народа си. Ще да взема своето слихва, тогава какво означава? Ами като не можеш, като не ти е дадено да направиш сам нещо и така, ми иди, ето има църкви, има служения, иди и помогни, кажи, какво мога да помогна? Да заби един пирон, да заби един гвоздей, да взема да измета, да измия нещо, да сложа анвона, да оправя уредбите. Нещо, което може да направиш, вложи го в някое служение. За да може да има лихва от цялата работа, да може Бог да печели от това нещо. Да има резултати, защото ти кажеш, какво значение има? Обаче тая колона, за да е там, че с тази колона могат да се придобият души. Ако озвучаването е зле тук, някои от вас си тръгнат. Ще кажа, тая микрофония не мога да я търпа. Някои по интернет няма да слушат, ще кажат всичко пръщи, пищи, не мога да слушам. Ако силата на музиката е много голяма, някой си тръгнат, че кажат не могат тая музика да я е слушам. Така че някои неща изглеждат дребни, малки, обаче са важни. Всяко нещо е важно. За да може да се придобие една душа. Идва на църква, обаче иска условия. Ние като бяхме в квартала, имаше една църква, в която имаше по-добри условия, по-добри столове, по-широко и хората обичаха да ходят там. Защото жената в къщи мъже и постоянно я юрка. Ми, чисти, децата оправи. И тя, жената, каза, аз имам нужда от два часа време, в което да. Жената си излиза от къщи и казва на мъжа си, аз отивам на църква. И мъже и. и Сега тя, жената, отива на църква. айде, нека ходи. И отива и сяда в църквата. Слуша си хвалението и заспива. Минава словото и тя си спихем, си почива. Не ми е чиниите. Свършва службата и си тръгва. Аз ги разбирам, аз ги разбирам жените. Защото два часа няма тормоз от мъже. Й. Нито от децата й. Защото църквата не е за да спим и да си почиваме, а за да чуем Божието Слово, да се научим на нещо. Затова вземете от него таланта, дайте го на този, който има 10 таланта. И ще вземеш ти от човека единствения му талант. Ми сега в момента погледнете в Америка, в Европа, насякъде, на тия, дето имат един талант, им дават по още един талант. А тези, които имат по 10 таланта, плащат данъци. Който работи, плаща данъци, за да храни тия, дето не искат да работят. Обаче на Исус политиката е по-друга. Който не използва таланта, който му е даде, ще му се вземе. Той проповява фалшиво Евангелие, затова ходят хората при него. Иначе няма друга причина. Той е лъжепро. лъжеучител. Лъже Лъ... Ами защото той бил уверен на талантите. Дошли повече и повече и повече. Гледаш някой служител, чудеса, знамения, велики дела, като Ей и Алан. Това са лъжливи чудеса. Те са от дявола защото не ти изнася, за това се отдяла. Обаче човека си ги е вършил с вяра в Бога. Бог го е помазал и го е помазал и още го помазва и още го помазва и какво? Верния в малкото над повече бива да поставен. А тези дето нямат, казва, всеки който имаш, те му се даде. Ето ти го закона кафе на употребата. А ако имаш какво? Употреба. Какво трябва за един бизнесмен, за да печели? Оборот. Колкото по-бързо се въртат парите, толкова повече се печели. От оборота, не защото си излъгал клиентите, но ако разчиташ на оборота и на малка печалба, но с голям оборот, ще спечелиш много повече. Но тук се иска работа, иска се движение. Какво казва тук? Който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А този безполезен слуга, забележете, той е слуга. Той е част от Божието царство. Обаче безполезната част от Божието царство. Този безполезен слуга хвърлете във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане с зависато. Това... Лошото, което направи, че не направи нищо. Значи да не направиш нищо, е по-лошо, отколкото да направиш грешка. Всеки път, когато направиш грешка, ти виждаш как не трябва нещата да ги правиш. Научаваш се как няма да стане работата. И следващия път правиш грешка и пак виждаш как няма да стане. И в един момент ще разбереш как трябва да стане. А междувременно, като направиш грешка, какво трябва да направиш? Да се покаеш. Изповядваш греха си, покаяваш се, казваш, Господи, провалих се. Прости ми. Значи това беше закона на употребата. Колкото повече използваш едно нещо, толкова повече това нещо какво? Расте. Както казахме с мускулите, с мозъка също. Мозъка също е мускул. Колкото повече използваш този мускул, той е расте. Това е един от начините да развиваш мозъка. Закона за постоянството. И този закон го намираме в Лука 11 глава, в Лука 18 глава. В Лука 18 глава, това е притчата за вдовицата, настойчивата вдовица. Каза им една притча, как трябва винаги да се молят и никога да не отслабват или да не падат духом. Никога да не отслабват. Always to pray and not to faint. Винаги да се молят, винаги да се молят и никога да не отслабват, да не отпадат. Сега това в известен смисъл може да противоречи на някои разбирания, че трябва да се помолиш един път за нещо и вече от тук нататък, колкото пъти се молиш е неверие. Така казва и Смит Уигалсворт, нали? След като си се молил един път, край почваш да благодариш и приемаш. Има ли го това? Има го. Аз съм ви го казвал, може би, преди години, като направих един пожар, отивам при един приятел, защото исках да Купирам, тогава бяхме с видеокасети, да взема неговия, неговото видео, с моето видео, свързвахме ги и исках да запиша чудесата вчера, днес и завинаги, Орал Робертс Бенихин. Исках да си го запиша, 93-та, четвърта та година да е било. Отивам там, той си имаше едно ателиенце, как си, добре съм, вземи си видеото, аз взимам видеото, обаче отпред една прозрачна бутилка, дръпвам, бутилката пада, а долу имаше едни стълби а в бутилката има бензин и долу запалена печка и в един момент аз поглеждам цялото ателие, подземието всичко гори. За една секунда. Запалих целият магазин. И горе имаше на втория етаж Change Bureau, те веднага събраха парите и изчезнаха. В едно отдяло ги сложиха, изчезнаха Change бюрото и аз останах с огъня. И аз взимам кофите и слизам в мазето да пълня вода. Влизам в мазето, магазина гори. Вътре има три бутилки газови, тия от тия високите, нали, дълги, високи бутилки. Сградата е на 7 етаж, значи ако гръмнат, може цялата сграда да гръмне. Представете си в какво състояние съм. Не е шега работа. И аз само пълня, нали, пуснал съм чешмата, двете кофи пълнят се и само казвам, Господи, моля те викам да има колкото се може по-малко порази. И сега, понеже нямам време, почвам да ти благодаря и да ти отдам слава. И казвам, благодаря ти, че няма да има порази. Благодаря ти, Боже, взимам кофите, отивам, изливам, чакаме пожарната 20 минути и, не, и повече пожарната не може да дойде от трафика. Обаче ние изгасихме пожара. И като погледнах, приятели, оказа се, че на закачалката, долу така една закачалка, имаше една раничка и една престилка, които са били поляти с бензина, и през цялото време те са горели. И поражението не беше голямо. Единствено, нали, цялото ателие беше станало черно и имаше един вентилатор наблизо, който беше станал като свещ. Аз работех в банката, имах си пари, отидох, накупих боя, боедисване, купих един нов вентилатор, този, той нищо не ставаше от него, той беше станал като свещ. Въпросът е, че Господ ми чу молитвата и само това беше поражението. И аз някъде с около 300 долара успях да направя целия ремонт по това време. Да, в този случай ти трябва да проявиш вяра. Молитва с вяра. Но когато имаш възможност, вижте, тук казва а, а, да не отслабваш и казва в някой си град имаш един съдия, който от Бога не се боеше и човека не зачиташе. В същия град имаше една вдовица, която идваше при него. Идваше. Минало несвършено време. Не. Дойде и си замина а идваше, това е процес. Тук се говори за процес. И казва, отдавай ми правото спрямо противника ми. Тя си знае правото, знае си противника. Да, трябва да познаваш противника и трябва да си знаеш правото. За известно време не искаше, а после си каза, при все, че от Бога не се боял и човека не зачитам. Забележете тук, че известно време има съпротива молитвата, известно време има съпротива. Кажи молитвата. Известно време има съпротива. Има период на съпротива, който трябва да бъде преодолян. Ако ти, като дойде съпротива, ти кажеш, явно не е Божи да воля, помолих се, не стана, явно не е Божи да воля. Ами тя ако беше, казвата, какво ще, какво ще стане? Тази вдовица е слаба, немощна, онеправдана, не може да подкупи съдията, тя може да се предаде. Обаче продължава да идва при него и да му казва. Всеки ден, всеки ден, отдай ми правото спрямо моя противник. И забележете, нито е дълга молитва, нито е сложна, нито е променлива. Иска едно и също нещо. Ти можеш едно и също нещо да казваш на Господа. Това не е лошо, това е настойчивост. Няма нужда да ти е красива молитвата. Важно е да има резултат. В смисъл на този вид молитва е в резултат. Значи има молитва на общение, там е друго. Обаче този вид молитва, смисъл му е резултат. Ако няма резултат, не се приближава и при Бога, общувай си с Него, прави си взаимоотношенията с Него. Обаче ако търсиш резултат, трябва да получиш резултат. Ай, примерно за нас, нашето служение, ние много сме опреквани за начините, по които се молим за хората. Че гоним демони. Дали полагам ръце, дали не полагам, дали ги помазвам или дали падат или стават. Обаче, какво е важно? Дали, дали пада, дали става, не е важно. Важно е изцелява ли се човека или се изцелява. По плодовете се познават нещата, не по проявленията. Това, което значение е плода, резултата. Господ търси резултати. Молитвата, която е с вяра, ще изцели болния. Ако е извършил грехове, ще му се простят. Отдай ми правото спрямо противника ми. Но той за известно време не искаше а после. Ето виждате думата а после. Значи има момент на промяна. Има момент на пробив. Има момент в който получаваш резултат. Трябва да преодолееш, трябва да си настойчив, трябва да си постоянен. Това е този закон на постоянството, на настойчивостта. Тези хора, които са настойчиви и постоянни, те ще победят. Never change. Не се променяй. Не променяй посоката. А ако е правилна посоката, върви в нея, върви в нея, върви в нея, каквото и да стане, продължавай. Докато си в този път, правия път, каквото и да дойде срещу тебе, ще победиш. Може да има трудности, препятствия, но трябва да продължиш. Кой не успява? Ми то, който се предава, той не успява. Не този, който се проваля. Едни от най-успелите хора в света и в църквата са хора, които са се проваляли много пъти. Обаче не са се предали. Дори самата Кетрин Кулман, която е жена, паднала ли? Паднала е. Ама станала ли е? Станала е. Ама е паднала. Ама е станала. Ама, е Ама е паднала. Ама е станала. Господ казва, греховете ти ще простя и няма да ги помня вече. Той не е като нас. Ако човек е осъзнал вината си, ако се е отказал и се, и се, и се, и се е посветил на Бога, защо мислим, че този човек няма право на промяна и на бъдеще? Защото, пак казвам, има някои, които никога не са сбъркали. Винаги са били прави и никога не са били използвани. Защото толкова са прави и себе прави, че не могат да бъдат използвани от Бога. А после си каза, при все, че от Бога не се боя и човека не зачитам, пак, понеже тази вдовица ми досажда, кажи досажда. Можеш ли да досаждаш в молитва? Понеже тази вдовица ми досажда, ще й отдам правото да не би да ме измори с безкрайното си дохождане. Забележете какво си мисли той. Безкрайно дохождане. Безкрайна молитва. Кажи на съседа си, моли се безкрайно. Имаш ли коража и настойчивостта да се молиш безкрай? Да настояваш. Ние казваме Божията воля, нали? Божията воля. Обаче Бог в Неговата воля е включил и нашата воля. Той казва каквото и да поискате в молитва. Вярвайте, че сте го получили и ще ви бъде. Той казва, искайте какво? Нещо, което нямаш. Ти кажа, ама това не е Неговата воля. Той казва, искайте какво ще стане и ще получите. Не казва поискайте, по казва, искайте. Искайте отново е процес търсете. Какво е? Не потърсете, а търсете. Значи Господ трябва да го търсим. В молитва трябва да искаме процес. Хлопайте. Забележете, не казва почуквайте, а казва хлопайте. И тук, между другото, той казва една друга притча. Ако отидеш при приятела си през нощта и похлопаш на вратата му и кажеш дай ми три хляба, че дойде у мене гостинин, а нямам какво да му сложи. И приятела вътре, отговор ти, ти, казва? Легнал съм си в леглото с жената и с децата. Загасили сме лампата. Не мога да стана да ти дам. Аз първо не мога си представя, че ще отида при приятел в полунощ. Представяш си, брате, да дойда при теб в полунощ, да ти кажа да ми дадеш три хляба. Господ ни дава пример. Как трябва да се молим? Казва не мога. Какво казва той? Не мога. И този приятел е образ на Господа. Не мога. Какво казва Господ? Не мога. Значи не е волята ми, не искам, не мога. Имаш не. Обаче какво казва? Няма да стане да му дадеш, защото му е приятел, а заради неговата настойчивост ще стане да му даде. Тази вдовица ми досажда, ще й отдам правото, за да не би да ме измори. И това беше начина по който Далила успя да склони Самсон да й каже тайната. Тя го измори. Това е прием, който дявола е използва. Настойчивост. Обаче това е нещо, което Господ иска ние да използваме. Трябва да имаме увереност в Бога. Да не би да ме измори с безкрайното си дохождане. И Господ рече, вижте Исус тук казва, вече това не е притча. Слушайте какво каза неправедният съдия. А Бог, т.е. скопки, който е праведният съдия, нали? А Бог няма ли да отдаде правото на своите избрани, които викат към Него ден и нощ? Значи два пъти поне, ако и да се бави спрямо тях. И това бавене е съпротивът. Обаче, когато дойде човешкият син, ще намерили какво? Ще намерили вяра. Какво е вярата? Настойчивост. Скажи, ето, един показател на вярата е настойчивост. Не се предавай. Don't give up, кажи на създейството си. Don't give up. Don't give up. Not erindes. Not erindes. Настойчивост. И какво каза Исус? Божието царство. Насила се влиза. И всеки, който насили другия, защото ние така правим, насилваме хората. Който насили кого? Себе си. Влиза в царството или го грабва. Кого трябва да насилиме, кажи ето си, трябва да насилим. Всеки, който насили себе си го граба. Настойчивост, нека кажем, благодаря ти Господи, а другите неща ще ги оставим за друг път. Слава на Бога.